Да поставиш възрожденска пиеса на съвременната сцена може да се окаже нож с две остриета. А ако тази пиеса е криво разбраната цивилизация, позната до болка на зрителите от многото прочити през годините, рискът да се провалиш е огромен. За режисьора Александър Беровски този риск е осъзнат. Вероятно за това той избира по-различен подход. Реших да потърся прочит, който да ми е интересен, и мисля си, че се получи един еклектичен спектакъл, в който хем сме верни на автора, хем обаче прескачаме 130-те години, преди които е написана пиесата. И т.е. гледната точка, от която е поставен спектакъл, е доста по-динамична. Сякаш наистина е част от живота. Много е модерно и актуално точно сега, ако мога да сравня поп-фолка, който е залял абсолютно и мисля, че ще успее да съвземе всички ни след няколко години. Точно така е и тук в представлението с криворазбраната цивилизация. Едната част как разбират модерното и другата част, който е хората, които са успели да съхранят някакси българското и истинското в себе си. Разбрал той простия българин. И Бълбутин. Бълбутин, какво знае той, а? Какво знае, но бонджор не знае да каже. Ами не знае, не ходихме при него толкова време. Какво се научихме? Какво се научихме? Какво? А, те и майка, нищо! Съвременността и миналото живеят в хармония на сцената. Режисьорът е запазил автентичния текст, което подсилва комичния ефект на пиесата. Самият текст, оригинал е на един диалект, който е много близък до нашите географски ширини и така нататък, което веднага го прави много лесно смилаем и много забавен и вкусен за произнасяне. На сцената обаче няма да видим типичната възрожденска къща. Напротив, сценографията е максимално изчистена, защото по-важното е друго. Мисля, че достатъчно добре знаем типичната възрожденска къща, за да е необходимо да я илюстрираме и визуално. В случая по-скоро са ме интересували характерите, поставени в една условна среда, в която много по-категорично да изпъкнат. И затова приех този подход. Браво си, майка! Изляна, изкована, французойка. Нека се покатошмани. Комедията на Добри Войников, емблематична и актуална, се нарежда до такива вечни творби като Бай Ганьо на Алеко Константинов. Тя разкрива непреходните кривици в нашия национален характер. Това е отправната точка за артистите. Това не е един спектакъл, който хората смятат, че ще е от край до край смях и забава. Накрая много не се иска всъщност да видят, че българина вече е 130 години от написането на пиесата. Не се е постарал много да помръдне от своята балканска тежка душа, за добро или за лошо. И така това не се иска да излезе в спектакъла, а не просто хората да се смеят и така повърхностно да погледнат на темата. Има и друго, че то е заложено в принципа на пиесата. И сигурно, когато и да се прави тази пиеса, към нея ще се подхожда от днешния ден и, за съжаление, винаги ще бъде актуална. На сцената, заедно с утвърдените имена на Русенския театър, дебютира и младата Кристияна Ценкова, все още студентка в надфис. Всичките обещават добро настроение и малко тъжен хумор, който да ни напомни кои сме всъщност ние.